Сега обаче ще се опитаме да отговорим на един друг въпрос. Може ли на отворени врати едновременно да учат различни предмети ученици от различни възрастови групи? И нещо да научат. Оказва се, че иновативната идея вече е факт във Врачанската езикова гимназия. Проектът на стойност около 400 000 лева е реализиран за 2 години. За какво става дума? Румяна Попова разказва и показва. Как човек може да мине без никакви препятствия през няколко различни сфери на човешкото познание? Това ни показва учителят във Врачанската езикова гимназия Димитрина Георгиева. Преминаваме с нея през няколко преходни помещения, в които по едно и също време различни неща учат различни групи ученици. Това е Learning Space, така наречен, интерактивна класна стая, която може да се ползва по много предмети, по много различни начини. Това е част по английски език. И учениците са подготвили брошури и в момента споделят и тяхната задача е да си направят самооценка. В картите за самооценка са поставени точни критерии. Всичко си зависи от самата екипна работа и начина, по който всички работим заедно и уменията ни по информационни технологии. А те са в следващото преходно помещение. Това е дигиталната зона, в която разполагаме с 15 работни места, които са подходящи за работа в графичен дизайн. Лъчезар, например, прави постер на филм, но добавя и своето виждане за него. Защото ми харесва идеята с космос. Да го комбинирам. Това няма общо с самия филм, просто така ми хрумна. В този на Тонислав пък земята се топи, като изпуснат на пода сладолед. Постер за глобалното затопляне, защото това е тема, която е доста популярна. И какво правите? Аз правям треснатата картина, понеже има малко детайли, които трябва да оправим. Тошко подготвя формата за линогравюра, а Жулиета прави отпечатък. Румяна пък създава великденска украса на 3D принтера. То само си прави ето такива поставчици, за да се изгради самото макетче. В класическата арт-зона Ина и Даяна заедно рисуват върху платно с маслени бои. Даваме си идеи, помагаме си, което е голям плюс. Тематиката е идването на пролета, разсъването на цветята, раззеленяването. А в средата, съвсем близо до всички, е релакс зоната, където младите хора обикновено възстановяват въображението си, когато то се е поизчерпало. След това отново се заемат с работа, почти като у дома, в уюта, в който се е превърнало това помещение, което допреди година било прашен, празен склад. За Здравей България, Румяна Попова.